Здравейте фамилията, всички наши почитатели, приятели, специално за нашите последователи в YouTube, в Facebook. Дойде момент да ви представя един автомобил, който на всички вас е много добре познат, но този е малко в едно по-специфично изпълнение, т.е. Full X3. Автомобила, за който говорим, е на всички добре познатия Hyundai Sonata New Rise 2 литра LPI. Автомобила е 2020 година. Виждате, Full LED. На всички, както ви харесват, този модел е изключително рядък. Вече почти ги няма останали в Корея. Много трудно беше да намерим такъв и да го доставим за вас, нашите почитатели, наши евентуални клиенти. Вижте автомобила отвън. Казахме Full LED. Обаче не знам защо не свети, защото още светло. Сега ще пуснем принудително да видите, че и отзад. Тук говорим за Full LED. Виждате автомобила. Автомобилът е наличен. Виждате с транзитните номера, готов за регистрация. В един по-късен момент, след като му направим един обстоен обзор и вида в състоянието, което е той, ще бъде озвучена и упомената и цената, продажната му, както и може да го намерите в сайтовете за продажба на автомобили в България. Значи, гуми в идеално състояние. 215, 55, 17 сола. Състояние на дискови и на клътки. Вижте, на клътките му са Хайкю. Чисто нови, минали обслужване в Корея. Както всички наши автомобили, приятели. Пак аз да се покажа, да ви казвам. Да го имате в предвид и да не го забравяте никога. Единствените ние можем да ви предложим автомобили. Знаете, от дълги години вече ме следите видеята в YouTube, в Facebook, които са купувани от дилърски търгове. Гарантирани дилърски автомобили. И тук веднага уния там фейковите играчи, диванните инженери ще почнат, че и те купували. Какво купувате ви от дилърски търгове? Вие купувате от Мустафата и от Салито трейдинг. Те ги купуват за вас, взимат ви един път комисионна, вие втори път искате да я вземете от хората и накрая да ги набучите с още 5-6 хиляди лева. Вие нищо не може да купите сами от дилърския търг. Единствено нашия холдинг може да го направи това нещо. И аз съм го доказал много пъти, съм го показал. Всъщност аз на никой нямам намерение нито да доказвам, нито да показвам. Но да продължим. Не се заблуждавайте, че вие сте супер играчи и купувате от дилърски търгове. Аз ви пуснах живи видеа от дилърските търгове в Корея. Кой друг ви ги е пуснал тия видеа? Вие не знаете Корея на картата къде се намира. И почвате да ми разказвате как сте купували вие от дилърски търгове. От Мустафата и от Алито. Сега тия на мене не ги разказвайте. Разказвайте ги на тия дед ви ги вярват. Продължаваме с Сонатата, приятели. Ето виждате LED повторители в огледалата. Това не всички Sonata New Rise го имат. Отвън я видяхме. Тук багажника. Мисля, че всички знаете. Резервуара. Чистичък, спретнат. Ние автомобилите само минават през едно външно и вътрешно измиване. Абсолютно никакви пудреници и така нататък. Вида е такъв, какъвто е купен от дилърския търг. Пак повтарям, като всички наши автомобили, които ние купуваме от дилърските търгове от Корея. Без ключов достъп. Минем от тази страна. Седалки. Пак казах, аз детайлно ще ви го покажа. Това е едно от малкото рядки изпълнения Full X3. Full X3, говорим. Виждате състоянието на автомобила. Чистичък, спретнатичък. Поддържан автомобил, като всички автомобили, които от Корея при нас купуваме и идват за вас и за нашите клиенти, които са си ги поръчали предварително такива. Значи двустепенно подгряване имаме на седалките. Отзад. Стъкла. Работи. Всичко. Ето вижте го отзад.
Няма нищо пудрено на този автомобил. Нали? Виждате, видът е такъв, какъвто е бил и какъвто е дошъл. Измиште го. Минаваме от шофьорската страна. Пълнен пакет, електрически огледала, стъкла, казахме седалки, кожен салон. Състоянието на салона е идеално. Употребявано съответно, много ясно, но всичко е много добре запазено. Сега ще видим и тук какво е положението. Значи всички опции на волана, Bluetooth, Cruise Control, пробега на автомобила го виждате. Тук минаваме към мултимедията, двузонов климатроник, виждате, обдухване, подгряване на пилота и на копилота. Къде намалим, всъщност да го спрем, защото да може да се чуваме. Тук също ще намалим и радиото, да се чуваме по-добре. Можем да изключим вече аварийните. Ами, приятели, виждате какво е състоянието на автомобила. Аз ви го показвам на живо, действително такова, каквото е. USB порт, AUX. Също горещи бързи бутони имаме тук за радио, за медия. Нали, всичко функционира, всичко работи, няма никакви съмнения, нямайте в това отношение. Виждате автомобила и състоянието му. Ето тук също функционалността, нали, да покажем, че всичко работи, но ние просто намалихме звука. Огледало противозаслепяващо. Виждате го сами, показвам ви го. Пак повтарям, наличен, действителен, реален автомобил. Такъв какъвто е, виждате го, готов за регистрация. При положение, че имате интерес към този автомобил, нали, имаме такъв, имаме и други на место, свързвайте се с мене, елате, вижте го на место. Тук повтарям, все пак да има в предвид, и друг път са ми задавали въпроси. Автовик. Да, Автовик в Сливен е автокъща, която са наши партньори, първо са наши лични приятели, които съхраняват автомобилите при тях нашите. Те не ги продават. Те продават техните си автомобили, а нашите автомобили се намират там. Те са съхранени, както останалите и техните автомобили, в Автовик Сливен. Всички автомобили, които ние внасяме и имаме налични, готови за регистрация в България, се намират в Автовик Сливен. Приятели, за това, че там на место винаги може да отидете да видите какво има налично и може да го пипнете, да влезнете в този автомобил, който имаме наличен, нали, да се убедите в качествата на автомобилите, които ние внасяме от Южна Корея. С обзора на този, ето виждате състоянието му, нали, аз ви го показвам такова каквото е, функционалността я показах, нали, показвам още веднъж. Full X3. Значи, Соната с две седалки, с подгряване, обдухване на двете седалки, с подгряване отзад, с двузонов климатроник. С тези неща се струва своите пари, трудна е за намиране. Ние имаме тая възможност, намерили сме я, доставили сме я. От тук нататък дали ще имаме възможност за други такива, не мога да кажа. Защо? Защото те са изключително рядко явление, пък и състоянието да бъде, нали, такова подобаващо за автомобил, който да бъде докаран от ония край на света в България. Затова, че който иска, може да заповяда, може да дойде да види автомобила и ако му хареса, както и друг път съм казвал, да си го плати, да си го вземе и жив и здрав да си го кара. Тук, приятели, ще се опитам така съвсем леко, нали, ето виждате увереността на автомобила, с която той се движи. За момент просто да ви го покажа в движение, в ход, на ход, както е. Скоростите включват
абсолютно адекватно, всичко е, както казват някои, неразличим от нов. Нали, това е смешно според мене да се говори, но автомобилът е в уникално техническо състояние, затова, че не се съмнявайте, ако някой има желание за този автомобил, телефона за връзка с мене го знаете, автомобилът е наличен, готов за регистрация, още веднъж повтарям. Звънете, елате, вижте го и сами преценете какво представлява той като такъв.